Здравейте, приятели, аз съм Doomlord и това е втория епизод от нашата поредица на Don't Starve. Вече събрахме малко камък и злато в миналия епизод, сега ще продължим. Намерихме си супер яка шапка с фарче. Забележете, в шапката има фарче. Има ли сте шапка с фарче? Предполагам не. Така. Я сега да видим тук какво трябваше да направя. Така. Добре, ще разглеждаме мапа в този епизод. А може и да се заселим, ако намерим хубаво и те да се каже благоприятно място. Така. Я да видим. Ще почупя малко дърво, да си имаме за огънче. Така. Как сме с глада? Добре. Ще посъберем малко цветя. Като момиченце. Травичка. Защо да я подминавам? Тоест няма да я подмина. Добре. Камъни за сега не ми се копат от миналия епизод. Доста покопахме. Както виждате, имам достатъчно злато. Мисля да влезна в тази дупка. Да видим какво има. От другата страна. Така. Ама къде съм бе? То близо. Значи не е много далеч, може да има бизони. Я да разгледаме. Много зайци. Така, по-късно може тук да се заселя. Стъпки от мамут. Това значи ще има мамут някъде. Там, добре. Ще ги последвам. Може да намеря мамут. Ще взема хоботче. Той пуска хобот и 8 хубави бутчета. И след като ги събера, ще мога да си направя шуба. Или аз поне така и викам. Не знам точно какво е. Но то нощ ли взе да става, бе? Много бързо. Нищо. Значи хубавото на саваната е, че така стъпките повече се личат. Паяци в момента не ми се трепат, затова ще ги заобикалям. Като ми дотрябва паяжина, ще мина, ще ги изпотрепа. Те са слаби. Махай се. Какво се дъхаш, бе? Ще отрепа като нищо. Ти на... Изпотрябвам ми тъпото си месо. Тия ще ги съсъдва тук. Нека да има малко така. Я да видим тук сега. Накъде води тази стъпка? Добре. Имаме си хубава шапка с лампа или миньорска шапка, както щете и викайте. На мен ми е се тая. Айде бе, доста стъпки последвах. Няма ли някакъв мамут тук? Морковче. Ще ги събирам тия моркови боровинки, че огладнявам. По-късно си ги пека. След като си направя... мамут трябва да е наблизо. Здравей, мамутчо! Ще мреш ли? Как няма да мреш? Ще мреш, разбира се. Ела тук. Не натам. Ще гледам да те забутвам някъде насам. Идеално. Перфектно. Няма на къде да иде. Край, това беше умря. Весела Коледа, хвърли топа. Довиждане. Айде, ритни камбаната, хвърляй топа. Това беше. Пушни букета, умри. Колко думи знам за умри. Това беше. Край. Отиде. Айде бе! Защо? Сега ти мамута. Да се запише в някакво състезание по бягане. Айде, умря. Тъп мамут. Махай се. Направи грешка. Няма. Ще мреш. Умирай. Тъп мамут. Става нощ. Я да взема да превключа на шапката. Така. Какво ме удраш, бе? Ще отрепа, няма къде да ида. Пак ли ме удраш? Нещо много се дъхаш, тъп мамут. Умирай! Бой по мръсното нещо. Ще мреш? Умирай! Айде! Какви хубави бутове! С тях ще мога да изкарам зимата, бе. Така, време е да напалим
огънче. Мога да си направя всякакъв вид огън, ама аз искам торч. Ама по-добре да ги изям тията, да ми се освободи едно място в инвентара, да си направя такива торч и да мана каската. Така, тези цветя няма какво да ги правя, ще ги ям, няма. Айде. Да повикаме. Така. Значи, този мамут доста ми взе от кръвта, ама няма отде да хелтнем, бе, няма. Така. Значи, добре, да видим тук какво става сега. Я да тръгнем насам. Как ми се запалва дърво, ама няма. Сега не е хубаво, може да направим пожар. Така, тревичка. Охо, тази зона не. Айде, връщам се, чао. Тъпи пала и като видях там грозните парсета, направо... Добре, че беше мамута малко да се разсея. Цветенце, морковче. Колко яко, Така, направо ще изкарам зимата. Айде, стана ден. Къде сме сега? Я да манем тази факла. Но няма къде, трябва да дропнем нещо. Така. Пак ли от тези земи? Айде, мисля да си се връщам вече. Ще изкопам този камък. И си тръгвам. Значи... как няма ли злато? Не, искам злато. Така. Мисля този епизод да го кръстя златотърсачът, защото търся злато. Така. И... добре. Коша. Какво ми става с мозъка? Оле, почнаха да се привиждат неща. Край. Така. Значи... мисля да се връщам, да си направя едно хубаво пенче. Оле, тук имаше паяци, трябваше да ги отрепа. Да пуснат малко паяжина, но трябва да си направя машинката. Я да видим какво искате с машина. Втората. Добре, ще набавим тези материали, но първо да си направя венето цветя. Че мозъка ми става на нищо, пък не обичам така. Значи... така. Не е хубаво също така да карам на някакви рандом храни, по-добре по-късно или да намеря едно място, където имаш едни животни, които пускат гирс, части, за да мога да си направя хладилник и да си складирам храната. Ще тези 8 бутчета няма какво да ги правя. Цвет, супер. Това трябва да дропна нещо. Тая кирка 82%, не. Ще дропнем друго. Морковите не. Какво да дропна? Няма какво да дропна. Ще трябва да се разделя с нещо. Ще имам кирка, но първо ще ви разменим и ще те дропна. Така. Челички, по-късно ще си направя кутия, обаче за сега имам по-важна работа. Пчела. Какво търсиш тук? Няма сега. Цветята са си за мен, махай се. Гледай как ме следи. Няма да има цветя за теб. Тази пчела е като радар за цветя, аз да взема да я следвам. Ето я, права беше. Каква умна пчела. Къде отиде сега? Връща се. Къде отиваш? Искам цветя. Още една дупка. Да идем ли сега там? Да не идем ли? Не, първо ще си направя венето с цветя и ще идем. И тия пеперуди за какво са само? Напишете в коментарите за какво са създадени тези пеперуди. За трепане или за какво? Боровинки. Я да хапнем. И да продължим. Цветя! Още едно цветенце и ще можем да си възстановим. Той не се възстанови само от събирането. Пчела, накъде ще ходим? Там? Каква тъпа пчела? Няма ли повече сега? Аз ги обрах. Стига, бе. Ама искам цветя. Момент само. Отиваме тук.